Бромело е нашия матрак. Създава спокойствие, комфорт, уют. Сега трябва да ги измисля, че ти ми каза моите. Ти ще кажеш уют, комфорт, спокойствие. Каним ви в спалнята на Юлиана Дончева и Станислав Нетков. Те избраха Дормел Мемори за свой матрак. Ние все пак си бяхме набелязали няколко точки, които са задължителни при избора. Със сигурност нашия матрак трябваше да бъде нито прекалено твърд, нито прекалено мек. Трябваше да е антибактериален, антиалергичен. Преценихме, че матрака, който притежава всички тези качества, е Дормел. В смесените бойни изкуства тренировките и натоварването е изключително тежко. Вероятността да се контузиш е доста голяма. Затова е много важно след края на работния ден така да се прибереш вкъщи, да легнеш в удобен матрак, удобно легло, в което да си почиваш и възстановяваш от тежкия ден, който си имал. И когато става въпрос за спалня и за двама души, има матраци, които така пропадат, че имаш усещането, че ще се търколиш върху другия. Матракът Дормел е много добре балансиран. Всеки успява да си създаде една собствена среда, лично пространство. Ние направихме най-точния, най-правилният избор. Избрахме си Дормел.